нашето село обичай е малко по-различен, за разлика от в други населени места, които коледуват в късни доби. В нашето село се коледува в ранна сутрин. Точно на деня на Коледа тръгваме с песен от читалището и започваме от най-далечната къща на селото и се приближаваме към центъра. Коледарската група е основана 1906 година с основане на читалището. Аз съм бил от малък, от може би 12-13 годишен коледарен. Бяхме танцори в селото. Извикаха ни старите коледари. Продължихме и след отказване на водача, който беше, дадоха на мене байрака. На майка ми, баща ѝ, бе също коледарен, а иначе в моето семейство и майка ми, баща ми, аз сме танцори. Това е оригинала на коледуването в Бабок. Всичко това, което сме го виждали от старите коледари, с които сме били преди това, като деца сме коледували при тях, и това е останало при нас автентично, както е предавано от поколение на поколение. Разкажете ми детски спомен, свързан с Бъдни вечер или Коледа. Ами ходих аз подир коледите, като чуя коледите пеят и бягам след тях да чуя песните, аз хубаво. А защо са ви били интересни коледарите? С какво предизвикваха този детски интерес? Песните дед пеят. Тези песни, които изпълнява сега коледарския състав, да. Точно такива ли са, които са изпълнявали старите коледари? Да, то има още и много други. Точно са те. Нашите песни са характерни за нашето село, запазени са и се изпълняват само тук. Коледарите пристигат с песен, нали така? Да. Винаги ли една и съща, тази, която е предназначена за път? Да, те влизат наистина с тази песен. Храни беше Богдан Юнак. С нея напускат дома на семейството. Широкий дед от атака.
За момиський дой не лікували, белі лица й мой не лікували. Това заиграване е характерно само за нашата Коледа. Никоя друга Коледа няма такава стъпка, нали, игра, заиграване на коледари. След като вляза в самия двор на дома, коледарите заиграват на припаднала и това заиграване се получава само на тази песен, на никоя друга. Нашия танц, който го изпълняваме в цяла Добруджа, може би единствено в село Бабок, имаме този танц типично коледарски. Аз от малък танцувам. За разлика от цялата наша област, единствено ние танцуваме. В село Бабок се танцува на Коледа. Никои други коледарски групи, единствено в всички населени места от община Силистра, единствено само пеят, а ние танцуваме и пеем и надявам се в семейства, които посещаваме, допринасяме за повдигане духа, на коледния дух. И аз не мога да ви кажа откъде е този танц. Може би на времето и ние идваме от тракийската фолклорна област. Там се играе. Може би оттам е останало това в обичая. И старите коледарни са ни казали, но аз предполагам, че е така. А за какво пеете? Ние пеем за плодородие, за дълголетие, за продължение на рода. Във всеки дом са чакани коледарите, защото те пеят и благославят къщата за здраве, берекет в дома, да са здрави децата. Сега да ставим да песен на стопанина. Хранил беше дой, не лековадили, цар Коста димом, не лековадили. Хранил беше дой, не лековадили, два сокола й мом, не лековадили. От Маріні дой, не лековадили, до Големі мом, не лековадили. Дой не време дой, не лековадили, да за фрагнат мом, не лековадили. Свіха криле дой, не лековадили, за фрагна хай мом, не лековадили. За фрагна хай дой, не лековадили, татар горе мом, не лековадили. Татар горе дой, не лековадили, синьо небе мом, не лековадили. Синьо небе дой, не лековадили, под бяло облак мом, не лековадили. Горе хоча той не лековадили, долу гледах мом, не лековадили. Загледа хай дой, не лековадили, чисто поле мом, не лековадили. Чисто поле дой, не лековадили, гости хрести мом, не лековадили. Добре сте дошли, коледари! Добре сте! Ви много хубаво пеете, бе, момчета! Я тънка много хубаво пеете! Да изпейте една песен за нашата мама, че белки ми излезе късмета за съложение до година! Дворі мити завжди
винаги ли коледарите на бабо са съпровождани от музиканти? Да, винаги и задължително само от кавалджии. Единствено и само кавалджии съпровождат нашата коледа, която мисля, че е една от най-добрите коледи в регионален и национален мащаб. Откакто се помни и откакто знам, в Бабок е било винаги само с кавали съпровода на песните. 2, 3, 4, 5, аз както знам от старите, от дядо ми, от други, знам, че са били по 2, 3, 4 кавала в Бабок. Направи ни впечатление, че се носи гарва. Гарвана означава дълголетие на хората. Зато и се носи. Това също ли е стара традиция? Да, да, непременно. Имахме специален човек, дето носиш гаргата. Аз като не нося гаргата, няма участвам, казал Коледата. Тъй беше. Били сме на много фестивали, на много конкурсни участия. Единствено само в Бабок имаме гаргата. Това е символ на дълъг живот, символ на здраве, защото всички знаем, че гарвана или враната векува до 300 години живее. Това е нещо запазено, характерно от дълги години в Бабок. Пазим го, съхраняваме го. С какво са дарявани? Дарявани са с кравай, парче месо, изсушено, вече нали, по Коледа има изсушени меса, и пара от стопанина. Те биват почерпени с руйно вино червено, което стопанина има, също с кравая и кърпа за царя. А на царя се казва цар, дето се скърпи, задължително да му се закачи кърпа отзад на гърба. Задължително, да. И после, като събират кърпите и се ги разпределят помежду си. Момата поднася венец на свой избранник. И китка въркаросана, много характерна дума за нашето село. Ние си имаме и ерген в нашата къща. Една песен за него да изпеете. Ще изпеем. Хайде. Здравей, чорбожи! Здравей, здравей! Здравей! Ой, дай тебе за сталиника, стани бренине, господине! От где си станал чуд болярин, стани бренине, господине! Чуд болярин, аж махлярин, стани бренине, господине! Дали тебе керману вирал, стани бренине, господине! Кервану бирал, дарвару бирал, стани бренине, господине. Крпла питаш, да ти кажа, стани бренине, господине. Нито самази кервану бирал, стани бренине, господине. Кервану бирал, дарвару бирал, стани бренине, господине. Найси имам девесинка, стани бренине, господине. Девесинка, златная жица, стани бренине, господине. До оплатне копан купает, стани бренине, господине. Подвер платне жертва женат, стани бренине, господине. Чесом наполнил девять камбара, стани бренине, господине. Девять камбара со злату жито, стани бренине, господине. Девять дочви с руйном вино, стани бренине, господине. На сиромасе сандаряво, стани бренине, господине. На богате сам продавал, стани бренине, господине. Это сам станал чуд болярин, стани бренине, господине. Чуд болярин, ваш маклярин, стани бренине, господине. Тост кравай, вид привид, печен и допечен, на вас наречен. Амин, дружина! Амин! Я чувай, дружина!
Събрали ме, събрали сабор момци, коладици. Път да пътуваме, грудно дурмуваме, колоще, бощи, дълги за нощи. Иска преселим при Байпешо. Мисля, че ни зел човек, а той за издай да бъде човек. Ще бръкна в коин джубови, ще извади златни ключови. Ще ни отворят си ширпорти, ще ни поеде за здравни двори. На двори злата трапеза, на трапеза вис приликвай. Всичко е сърма и злато кръст докато. Амин, дружина! Амин! Чести му на муче Иванчо, майко му люлееше, баща му пееше. Расти, порасти, Иванчо, да станеш вакъл овчар, да бъдеш вакли седа. Гидичното муче Иванчо, растало, порастало, не е станало вакъл овчар, най-отшло от тазък долу, където млади муви под дно белят, млади булки хоро играят. Амин, дружина! Амин! Трандарите дъщеря, която била на Зависения Лазарика, майка ми питала, мари дъще, кета дъще, те си била дурдонина, дурдонина от това време, а тя е отговарила, мари маля, кета маля, не знаеш по себе си. Майка е под голова да би тя хукнала, бяга, с пода къща прак, да се ударя в собия прак. Джурата се надула, като кордоманата пън. Амин, дружина! Амин! Търсах, брастах, брастам се пилял, на кола забрям, ръждена дрънка, всички навънка. Амин, дружина! Амин! А сега ще падна, ако има сърце, да сложи на порядък да скравай. Весела Коледа! Весела Коледа! Дам една кърпа за здравие. За велике да има година много житово вино. Слушай, Господ. Царя на дружината се избира един дед да може да опей кревая, да знае какви думи се казва. Ние за всякой работа. Обикновено царя на групата е най-възрастният мъж и той се избира според възрастта най-вече, а също така трябва да умее и да предаде молитвата с всичките наричания, думи за берекет, за здраве и благополучие на семейството. Традиция ли е в Бабух да се изрича тази благословия да, на кревая? Да, непременно трябва да се опее кревая, непременно, да. Коледарската молитва не е променена и се предава от цар на цар и думите са си, за благословията са си едни и същи. Какви участия имал състава? Последните 12 години в Силистра сме били на първо място. Една година дадоха второ. В Банско 2013 бяхме на Утренна звезда. Взимахме специалната награда. На Копривщица 5 или 6 пъти сме били. Сме вземали първите места. 2010 година мисля, че бяхме поканени от Иденашенската музика. Там участвахме. В Румъния сме били в Черна вода на фестивал. Се представихме много добре. Имате ли усещането по домовете, че наистина сте желани гости? Там, където сме ходили, хората с възхищение, с удоволствие, даряват ни, държат да останем повече в тяхния, във всеки дом да останем повече, но тъй като всичко зависи от времето, в което разполагаме, за съжаление, ние имаме определено време във всеки дом и напускаме, но хората, които са непоканени, са желани ни посрещат, с удоволствие ни даряват,
ние им пеем с удоволствие и всички сме удовлетворени от целия ритуал, който го изпълняваме. Някои пъти до 10, 15, до 20 пъти в деня сме обикаляли селото и сме изпълняли нашите ритуали. На времето колко групи са коледували в селото? Две. Разпределяли ли са си махалите? Да. Половината селото ините, половината другите и после се срещат тук на центъра и тъй. Имало ли надпревара, надиграване, надтяване? Играят и ните, и другите, и има трима човека, които определят коя коледа по-хубаво играе, по-хубаво пи. Даже се изтихало и до бой накрая. Да, имаш. И после вече, като определят коя група и по-хубаво играла, те и двете се мъчат, нали? Ама все има едно по-хубаво да бъде и после почват вече хората. Ей, тук три хора са играли. Планираме си работа така, че в 11:30 да сме в центъра, защото кмета и председателя трябва да посрещнат на обяда коледарите. Сабурмомче, коладици, път да пътуваме, друг да другуваме, кола ще пости дългите нощи. Днеска пристигнем при кмета и предател да прятам мотор село Бабук. Мисля, че нас зли хора, а те изгледаха най-добрите хора. Те пътнаха кои любови, че извадиха златни ключови, че ни отвориха чешир порти, че ни поведем здравни двори. На двори златна трапеза, на трапеза в избори кровай. Всичко е сърма и злато, кръздокато. Амин, дружина! Амин! Тето си именно му, че Иванчо, майко му, баща му пише. Расти, порасти, Иванчо, да станеш вакъл овчар, да водиш мак и сада. Гидишкото му, че Иванчо, растало, порастало, не е станало вакъл овчар, най-псо, тазък долу, дето млади мови пътно берят, млади булки хоро играят. Амин, дружина! Амин! Градарите дъщеря, пята е била на 99 лазарика, майка им питала. Мари дъще, кета дъще. Де си била до Донине в той време. А тя е отговорила. Мари Маря, кета Маря, не знаеш по себе си. Майка е подгонала да ви тя хукнала да бяга, се спъдала в къща прак на вратата, се удари на особеният прак. Чува да се раздува, като кордомана е тъпан. Амин, дружина! Амин! Търстан, брастан, брастан, пипелян, на кола заврян, ръжена дрънка, всички навънка. Амин, дружина! Амин! А сега, господата, ако имате сърце, ходи да правя плъс кръвай. А сега е до коледарски хоро.
Бъдни вечер и Коледа са едни от най-хубавите християнски празници, които ни учат да бъдем по-добри, символизира любовта и уважението в едно семейство. И аз искам тук да честитя на всички ваши зрители Коледа, да им пожелая да са здрави, да се обичат и да даряват любов на всички свои близки. Много здраве на всички, много успехи и дано живеем в мир и спокойствие. Пожелавам на всички много здраве, щастие, успехи и най-най здраве. Да са живи и здрави, да се обединяваме в едно и да се върнат всичките млади от другите държави. Българският дух да не пада. Това е за мен. Българският дух да не пада, защото ние сме били, сме и ще бъдем. Весела Коледа!